Добър ден! Сега ще искам да ви представя едно китайче телефонче от Китай. Китайско. Току-що от Китай. Вижте, няма име, няма надпис, няма нищо. Отваряме кутията и самият телефон. Вижте. Пак няма надпис, няма нищо. Към него има някаква си малка инструкция, дето не се знае какво има. Към него има зарядно. Вижте, зарядно. Протектор. Силиконов. И към него слюда. И към него има естествено слушалка.